Днес, за разлика от друг път, няма да ловим риба, еми ще ловим злато. Ще търсиме злато, както ви обещах в един клип преди 3-4 години. Спазвам си обещанието, само че малко по-късно. За тази цел ще ни помогне Косио, който е професионален златотърсач. Опа, тук вече става дълбоко. Сега ще ви запозная и с него. Здрасти, Мишо. Косио. Здраво ми е да се запознаем. Какво ни носиш тук? Носи ти един комплект карма за промиване на злато. И едни ръкавички много са важни, защото в реката има много стъкла. Да не се порежеш. Те са искаш да ми кожени. Кажеш, че с това сега ще намериме злато? Ще се опитаме. Добре. И не само с това, ще използваме и детектора, за да видим по-прецизно да намерим къде може да има самородно злато. А това си е цял комплект, който после ще взема ли златото, което сме намерили? Обещаваш? Всичко е за тебе, да. Добре, за да може да го видим и под микроскоп евентуално. Естествено. Колко са най-големите бучки, които си намирал? Малки са. Тук основно по реките се намира малко злато микронно. А вчера ми каза, че си намерил някакви интересни неща. А от това не с губиш детектора. Форма. Тук трябва да видим с детектора сега. Какво си намерил. Ето. Това е от последното търсене в коричето на една пресъхнала река. Това какво? Това е парче от грибна рогатка. Българска, стара българска грибна. Рогатка. Рогатка. А те казва. Медни ли са тези? Месингови, да. Мисля, че се сещам. Това прабаба ми имаше такава. Точно така, същото. Нали? Това е края на гривната всъщност, тук да. Вече където сиди. А тя се затяга и се да. Разтяга. Ето това е от коланче. От колан? Женско коланче, виж какво е малка. Иначе ето ти едно старо копче. Стари копчетата, спокойно ако си намериш старо копче, може да си го задържиш, понеже не удря въобще, не влиза в закона. Добре, да, какво влиза в закона? Ти си намирал принцип, неща да влизат в закона със сигурност. Предмети, които са преди 1800-та година, се водят културно наследство. И добре, ако ги намериш, какво правиш? Аз сега на Дунава намерих едни улички от турско време, които със сигурност са трябва преди. Трябва в най-близкия музей да отидеш и да ги предадеш. Това е военно копче. Тук му се вижда само опашката на лъва. Военно копче. А, т.е. А тези неща ги намираш във водата. Това е, да. От реката съм го намерил. Добре, дай да видим сега какво ще намериме. Сега ще... И да кажеш как процедираме. Да. Защото аз сега, примерно, ако е за риба, ще ти кажа, там се държи рибата на бързата и... Значи на ние бързата, там... Между бързата и бавната вода. И златото ли е там? И там и ние ще търсим, но ще си помогнем с металотърсача. Не да намериме златото. Да. А да намериме къде е тежката фракция, понеже златото е най-тежко в водата. Mm-hmm. Ние търсиме къде има ловни съчми, желязо, метални обекти. Евентуално къде се оттаява от течението. Точно така. И там като хванеме сигнал с металотърсача, го оставяме и почваме да копаеме с това нещо. Да. То ще ме караш да копая и да промивам. О, да, имам лопата. Значи въдицата няма ми трябва много. Въдицата няма да ти трябва. Сега ще го разопаковаме да видиш какво има вътре. Добре. Това са шишенцата, с които ще събираме намереното злато. Ще ни напълним ли поне до тук? Надявай се. По-голямо имаме и пинсет, с което да си го дръпнем директно от легера. Има ли шанс да намерим? Намирал ли си тук за пинсет? Винаги има шанс, да. За пинсет съм намирал. Добре. Ето така. А колко карата е златото, което ще намерим? Защото без злато не си тръгвам. Ми около 20. 20 карата. Да. Пинпойнтера може да работи тук. Става много чувствителен. По малките цепки ето тук може да търсим. А, ето точно е такова нещо исках, когато намерих тази уличка. Ето такова нещо ми трябваше, за да видя дали има и други неща така, по Дунава. Сега го палиме. Значи първо да запалим дистанционното. Каква ни е целта? Трябва да намерим голям подмол, нали? Тук. Точно така, да. А ако може някаква така вкопана в корените, най-добре. Да търсиме така голяма пещера, нали? Да. О, е тук изглежда доста... Тук е доста добре. Тук си е, да ти кажа, като го гледам... Добре, дай да влизаме в дивата джунгла и да търсиме най-подходящото място. Да. Търсихме чудовището в дружба. Търсихме голямата стъпка. Само злато не бях търсил. Но ето, че и това се случи. Търсиме и злато в момента. Лудница. Ако такива клипове са ви интересни, мога да ги съчетавам с риболова и когато няма пастъров риболов, преспокойно може да търсиме и злато с едно такова сито. На 12 октомври ще правим едно събитие на село Плана. На село Плана? Село Плана, да, долу. Само за търсачи? Само за търсачи, да.
ще има много детектористи, ще направим едно масово търсене по горите. А, вие ще търсите, няма ще да е по река. Не, там има и река, но основно търсиме по ливади. Кой каза? На 12 октомври. Да, тази на 12 година. Октомври, който иска да заповяда на план. Село Плана, да, до конна база Плана Кон. Там има много големи ливади, които са ни разрешени, те са на наши приятели. Ага. Е, това ще си е топ такова. Супер! Оу, да? Е това дърво изглежда брутално. Точно така. Тук дали да не направим някаква копка? Само че внимавай, че Вира изглежда голям. Много е голям. Гледай, гледай. Да. Диня. Е, диня да. Ли бе, кажи честно. Чакай. Ето, напълни едно легенче. Да, и тук съм сигурен, че ще има зад е това точно нещо. Също да. Така е хубаво да си имаш в тебе и една лупичка, с която да провериш ръбовете на златинката. Ако е много заоблена, значи тя е вървяла много, за да стигне до тук. Ага. Но ако е много остра, да. Значи жилката е някъде близо. А т.е. ти трябва да намериш жилката. Точно така, то това е целта. Да намериме жилката на... Откъде се откъсват тия златинки? Точно. Тук е единственото, дето мога да гребна в течението с само едри камъни. Защото златото също е в корените на дърветата, където са реки. Аз натискам ли нещо? Не, не, нищо не натискаш. Е, тук, ако няма, не знам къде. Значи, а може да има микрон, но злато не е. Я дай пак там. Къде е? Тук? Да. Не, дай надолу. Донот? Още надолу. А, тук мирише на мърша нещо, а умрял в тия корени, да знаеш. Е, така е. Твоите риба не мирише ли? Мирише. Да. Благостойчива е потата и спокойно. Този уред намира до около 5-6 см. Ага, не е много дълбоко. Не е много дълбоко, тук си е куцо мястото, да знаеш. Възможно е. Тук става много интересно. Добре, влизам, защото тук е като... Тук се е образувало като пещера. Тази пещера е от други златари. Мислиш ли? Абсолютно. Стига, бе. Давай, тук е златото, казвай. Дай тогава да спираме и да вземеме проба да видиме, искаш ли? Не, бе. Скажи дали цъка нещо там. Ама то може да има злато и без да цъка. Така ли? Да. А това е просто по-голямо. Айде сега да вземем легенчетата, тук ще опитаме. Тук цъкна нещо има. Има ли? Да. Добре, а яй ще е тук някой е копал. Кирка ти носа. Добре. С кирката. Материал си изкопай и след това ще ти дам с лопатата да го вземеш. А, знаеш къде ще копаеш? Ще копая тук, където са копали другите. А, така. Защото те може да са стигнали точно до златото и да са се отказали. Нали? Абсолютно. Колко ми трябва горе-долу? Ами трябва да напълним елегена. Добре, са. А реално точно под камъка е най-вероятно да се забира, да, нали? Да, защото набива там. Нали? Да. Добре, я ми дай това са. Опитвам най-навътре да влезе. Дай ми ситото да го сложа, ето, да не изтърва. А ти е дървен? Аз имам на работа. Материал. Опацата да събереш този материал, за да не отиде във водата, защото ако има злато, загубили сме го. Давай, няма да отиде във водата, аз просто искам да извада камък и зад камъка да ровна. Давай, легена. Тук сега ще разбереш и кое е магнетит. Магнетита също е знак, че може да има злато. Магнетита това дето е като пясък, дето се лепи по магнитите за риболовниците. Точно така, едно черно. Значи никой не е стигнал до там, ти ще си първия. Именно, именно. Е, сега ги пребих. А това има шанс и да се срути върху нас. Точно така. Много сме на ръба. Да. Поне аз да, ти си добре отвън. Добре. Виж, стигна и до глина. Значи... По-надолу не копаеш. Само глина. Да, глината спира злато. Добре, чакай. Само я. Чакай, е там има един камък, дето съм сигурен, че ако го обърна, виждаш ли го тоя? Да. Ако... Значи никой не е стигнал до там, ти ще си първия. Именно, именно. Да, да, защото е тук 100% има някоя прашинка, казвам. Айде. Усещам ги аз тия работа. Готово. Айде, лафо. Имам ли нужда още да копаем? Ами, и това ще ни е достатъчно. Защото има глина, трябва да измиеме глината от земята сега. Добре, а тук на мокрото, то може и в сухата част да има злато. Е, да се отеил, да, нали? Да, да. Не е задължително да е мокро. Значи 50 метра по-нататъка можеш да
да ще те заведа да видиш какви големи трапове има извън река. Стой, е сега стана работа. Махнах тоя големия, стига ни това нещо. Айде, нали? Стига толкова, като за първи ти леген ще е добре. Ела тук. Излизай оттам. Като за първи колко легена правим, бе? Много легени ще направиш и ти заболят китките, докато намериш злато. Аз се пребих още на първата копка. Как много легени, аз мисля с първия да сме готови. Нали? Всички златари идват с тази цел. Първия леген да забогатеят. Нали? Сега топиме го във водата. Заповядай, аз само ти показвам. Да, всичко, това е ситото. Добре. Топиме го във водата. Си хубаво. И почваш ето така. Първо да измиеме глината, защото има много глина. Викаш, глината не ни трябва. Не тя. Щом сме стигнали до глина, по-надолу не копаеме. Да. Няма какво да намериме. Глината спира тежката фракция. Тя е много плътна. Абе нещо, хамалска работа ми се струва. Е, хамалска е. Ако... Аз после ще ти кажа как ще го направим в другите вирове. Аз ще проверявам за риба ти за злато. Защото държ тук долния, е... долния леген го държиш. И от тук можеш да се провериш за някой интересен камък. Може някоя монета да има също. Нали, мене това ме интересува. Да. Го хвърляме на страни. Това го хвърляш. Точно. Бая камъни. Деца вика, ако не ще вземе камъни за аквариума, те са хуи тия речи. Сега взимаш го легенчето и първо по-енергично. Да може тежката фракция да падне долу на дъното на леген. Да. И с кръгови движения също. В течащата вода или в течащата вода ще ви го отмие? Не, тук е най-добре. После просто като стигнем към края, ще отидем на друго място. Ето тук отзад, където е по-бистро. Да. За да може водата да ни е по-чиста. В момента отмиваме кълта. Това е за хора с търпение, нерви. Абсолютно. Нали? А злато трябва да е тук. Точно така. Но ако все пак има такива люспи, които стават много лекички, като лодка са, тези тук... Те ръбчета ги задържат. Ръбчета спират точно така златото. Вече като остане само пясък отдолу, ще почнем от тук. Тук има ли шанс да ни пропадне оператора? Значи под вас е кухо, момчета. До дървото е толкова. Крепите се на корен. И в момент... Ето. Не, ето. Това е слюда. Виж как... Да, това е... много те заблуждава. Това е за такива лаици като мен. Да. И в момента ето така, с плавни движения, изчистваме пак пясъка. Виж отдолу черния пясък, това е магнетита. Много търсачи го събират, понеже си правят лава лампи от него. Добре, а ти как разпознаваш слюдата от злато? Слюдата е много лека. Ей, загуби ми прашинката. Е това не е ли? Е това не. Ли е слюдата? Да. Виж ли я? Ета... Щом така, виж как плува. Да. Тя плува просто. Златото няма как да плува. А, ето това с червеното са рубинчета. Я, къде? Ето ги. Кажи, бе, къде? Червените кръгчета. Е, тези. Точно така, да. Това са рубинчета. Ей, ми, значи ние сме на... Ей, верно, гледай го това. Да. А, ти ще ми ги ядеш за микроскопа. Да. Вада е проветката. А това... Рубинчетата ще... Те ценни ли са? Зависи в какво количество са. Тук обаче имаме и прашинки. Ето я тук. Стига, първо, намерихме злато. Айде, стига, чакай, махам тия ръкавица. Чакай сега първо това да... Гледай да не избяга златото. Е, хора, казах ви аз, имам нюх, намерих златото от първия път. Е, ще избяга, бе. Няма да избяга, тя ще сиди там. Гледай как изсипа всичко, а рубинчетата ми? Охо, виж колко са много. Виждаш ли? Значи тук става и завън. Ето ги, всичките. Е, това е златото, нали? Да. Кажи бе, ма това си е бая парче. И това е злато, нали? Като за микронно злато, да, голямо е. Хора, казах ви, ето където са копали, не случайно са го подкопали това дърво. Намерихме злато и рубини от първия път. После ще ги видя през на детето това микроскоп. Видя ли от първия път? Добър си! Това се нарича златинка, нали? Да. Ама тук има, гледай колко има, една. Сега ще го изчистим още 4, малко, 5. За да видим какво ще се получи. Гледай да не ми го изтървеш, това е първия улов. Когато легена вече има няколко излета, отдолу се надира дъно. Да. И става още по-лесно за намиране, защото... А ти за другите... моя леген? Този е нов, не е твоя леген. Да. А, да, твоя леген е. Ще ти дам друг. Дай ми да такъв е стар... Стар златарски. Сами дойде гениална идея. С тея
с тези златинки, ако намерим е такива по-големи, мога да си ги лакирам на някой воблер като люспи и ще стане идеално. Точно с златинки от реката. Човек, това е голямо. Това е колкото люспа на риба. Ще трябва да изкопаем още едно за рубини само, защото рубините ги свърлихме без диска. Стига! Е, те са по-леки. Той има много. Ей сега, изгуби ми рубините, нали? Загубих ти ги, сега ще намерим други. За тебе не са ценни, ама това ми бяха първите рубини. Сега ще прокопая дървото да си намеря други рубини. А, жестоко тако. Не, тая не може да се смукне. Тая е за пинсета. Дай, аз ще я свада. Тая е за пинсета. Добре, вместо да ходиш всяка сутрин за реката за пастърви, брат, давам ти два легена и по-уре по 3 часа пресипа и злато. Аз ще ти кажа къде са спотовете също, къде са и големите пастърви. Значи от един леген ние намерихме близо 10 златинки. Всичките ще ги обереш, нали? Да. А рубини има ли шанс да има? Еми ще изкараме. Аз злато си намерих, ама искам и рубини. О, тук е пясък. А то май е хубаво да се купае само от едно място, а не от много, защото ако точно, набараш нещо, после не знаеш откъде си го взел, да, като купаеш като картица. Да. Когато правиш пробата, я правиш от едно място. Нали? Да. Ти стана златарче. Ма ти си стар златар. Нали? Взел си ме тук само за пълнеш. Да миеш, да промиваш. Тук нещо. Тие два дни, като е валяло, няма значение дали преди това са минавали други хора, нали? Не, тя тук дъждовете... Тя си е златоносна. Да, на местото, което сме в момента, дъждовете не влияят толкова, колкото когато пуснат водата от панчарева. Да, да. Тук държа да кажа, че това място е тук, дето сега го правим, ти ми го препоръча. Ако няма златинки... Да, ти си виновен. Опа. Добре, а по някой път и на камъните има едни блещукащи неща. Това е слюда. Слюда. Има един камък, който се казва пирит. Много прилича на злато. Да. Едно към едно е, наричат го златото на глупците. Да. Чакай, че ми изсвърлиш рубините. Да. Дай аз финната такова. Айде, давай сега. Дай, че миналия път... Да видя дали си се научил. Аз ти показах. По-енергично. Добре, да. Само в риболова става бавно. Тука по... По-бързо. Точно така. Така. Разтърси наляво надясно хубаво. Така, потопи сега. Легена. Ау, май блесна. Ето така. Чакай, че пак ще ми изгубиш рубините. Нали трябва да не се подарах на жената някакво. Че не ме е имало вкъщи. И сипам. Ето. След пак ще загуби рубините. С това по-енергичното от 5 рубина миналия път не остана нито един. Чакай, бе, човек, ще избягат рубините, бе. Няма да избягат. Ти така каза и миналия път. И останахме без... Защото видяхме златото и ни заплени. Запленило ни. Аз мен рубините ми бяха по-интересни, бяха по-едри. Да видя. Има сега малки рубинчета, които сега ще ги вземем, още ще ги засмукаме. Е, това ли е рубина? Е, това всичко са рубините. Стой. Чакай. Глей къв рубин, човек. Да. Това и за пръстен става, за предложение, за брак. То е огромен. Чакай да ги прибереме преди пак да ги е изръсил. Види ли златинка, ще фърли леген. Стоп. Защото вътре в момента има и магнетит. Е, ти мене игра с този магнетит, то бая има. На салфетка се изсушава. Добре. Това си е чисто злато, нали? Да. Златинка е, човек. 100 да. Про. Ай, пак е голямо. Този път е само една. Една е, значи вътре е по-добрия. Вътре. Аба аз ти казах къде е, ти само ме подлъга, ма нищо, поне фарахме рубинче. Да. Аз влизам с лопатата. Айде влизай да копаеш, аз ще го извада и... Тук казаха, че това, което правим, си е напълно легално хоби. Да, тук е напълно легално да търсиш ръчно промиване на злато. Всеки може да дойде с едно легенче на реката, да си избере едно место и да почне да си копае, да си търси и да си промива злато. Може да търси и камъни. Камъните се търсят. Камъните също се търсят по същия начин. Слагат се в ситото, промива се леката фракция и камъните се оглеждат, защото има много интересни камъни. Айде сега отивам точно където са рубините. Оха! Ей, тук има още едни камъни. Чакай да ги копна тия. А това ще спадна тук при мамките. Да, я ги вземи, че аз се натопих целия. Тук баш. Баш в големия вир. Чакай само да не.
Опа, нещо падна. Падна голям камък. Да, точно като си мръдна главата и се изтърбуши големия камък. Сега ще ти кажа. По този начин смъкваме тежката фракция. А то си има движение, както е при кльонка при сома. Определено движение за тая работа. Не е да само да клатиш. Да. Викаш, тая работа не е като на работа. А така. А така. И тук си има пиниш чисто, както при всичко. Да. Добре, тук най-много се помъчих. Казвам ти, ще има по-голяма от първата, човек. То беше купах, и повече материал. Мани материал, ако пак в такива коренища, е такива камъни махнах, тоя път ще разбиеме. И не ми изфърляй рубините, моля ти се. Че като те гледам как накланяш, хич не си тръгнал за рубини. Не. Реката, на която се намираме, е пълна с такива. Нали? Да. Въобще не са те ценното. Нищо за мен са ценни. Гледай са, аз като начинаеш, да, се, им се кефа. А това да го правим сега, тук си е напълно легално, нали? Да. Ето ги златинките. Аз ги знам, че са тук, няма какво ми казваш. Така съм копал. Тие големи ли са? Като предишните. Ей, май падна един е такъв рубин. Какъв беше този червен камък? Е, такъв не сме имали. Чакай. Това мога да го взема и с пръст. Нали ти давах пинсета? Ей, глей, за пинсета. Издранча. Толкова е голям този камък. Я, какво е това? Ловна съчмичка от... Мислиш ли? От да, пушка? От пушка, от запилци. Що ме толкова ситна, тя малко се е позахабила. И не е с кръгло сечение. Да. Е, верно хвана така. Това лово ли е? Да. Щом седи така, да. Не е камък. Не е камък. Батко, тук има поне 30-40 рубина. Ама искаш ли да видиш сега колко златинки има под тях? Ама аз знам, защото ти казах, че купах къде трябва, бе, човек. Айде да видим. Е, ще видиш. Давай. Човек е то огромен, даже е и кръгъл. Видиш ли го? Да. Аз повече се кефа май на това дет не е толкова цен. Обаче гледай го. Ей, тук се вижда. Да. Красота. Направо свети червено от слънце. Красота. Три един до друг. И то е топалка. То е за пинсета вече. Давай, айде, давай. Ти нещо не им се кефиш. Давай видим златинките. Ето. Дай ще вземем само големите, а? Получих се и аз. Преди малко се кефих и на малките, сега вече само големите. Не! Ловото? Не, бе. Много обичаш да ми изхвърляш рубините ти. И аз затова те следа под лупа. Дръж. Дай. Абе, айде, дай ловото да почистим реката и тук гледам някаква голема златинка. Да. Още трябва да чистиш, нали? Добре, аз имам една идея да хода в Черно море и да се гмуркам. И знам, че има такива подводни металотърсачи, откъде мога да си купа? Ами, такива металотърсачи предлага сайта iShop. Ти оттам ли пазаруваш? Оттам си пазарувам основно. Всичко има такива подводни, което можеш да се гмуркаш и да търсиш. Голям избор. Защото то пич, де, че хода с него, е такъв гмуркач с професионално оборудване. Да. И намерихме е такива човек, гюлета. От, не знам, от турско време ли е такива гюлета от кораб, които са се изстрелвали. Това ще, да ще е интересно от да го видиш. Я! Стрим. Явица! Лич! Може да намерите и е такива нежелани трофеи, като е тая пиявица, която е идеална пък за сом. Зарибих се, значи ще взема в Twitch Fishing Shop-а, който иска да си взима легени. Ако сте често капона искър, може да си купите легени, да си промивате злат. Поне да не отива излета капо. Това е 100% гарантирано, че поне рубини ще намерят. Да. Искъра, ясно видяхме, че има много злато. Обаче в другите реки има ли злато в България? И това може да е... Всяка река почти има злато. Да, почти във планинск... всяка река може да се намери, основно. Да, а тук около София почти във всяка. Навсякъде, все пак до София имаме и вулкан. Не, Витоша е вулкан, който е изгаснал, той е издригвал през хилядолетията. И това помага ли за изкарва злато? Изкарва злато. Стига, бе. Това е много интересно. Значи ще пробвам, ще взема един такъв леген и ще пробвам на какачкат хода за кленове следващия път да копна там, знам, 2-3 такива големи подмола, дето може да изкарам. Да. Супер. Така че има много злато в България, стига да ти няма се търси, да, да ти се копае, защото това е доста трудоемка. Да бе, видях. И уморителна работа. Добре, а е следващия път да отираме за рибиме, следващия път да отираме някъде да търсиме монети и някакви старинни неща. Става ли? Нямаш проблеми, да. Ако не успея да дойда там на нивата на 12 октомври, да. Отиваме след това някъде друга. Обещано. Ако дойдеш на 12 октомври, няма да съжаляваш, ще има много металотърсачи, ще мога да си харесаш
и да поработиш. Аз искам подводен. А и другото, освен че ми обещаваш за това, ми обещай за фар за Субарото. Да. Обещано. Ай!